Когато се опитват да отслабнат, твърде много хора действат спонтанно, съблазнени от някоя нова диета и разчитат за 2 седмици да постигнат отлични резултати. Най-важното за вашата диета е тя да бъде разработена спрямо вашите предпочитания. За да следвате един план за загуба на тегло, трябва да се уверите, че той е удобен за спазване, без да нарушава начина ви на живот и навиците ви на хранене. Както вече може би знаете, аз съм Ива и днес ще ви дам 5 съвета как да изберете диета, която работи и да избегнете спазването на режим, който не е подходящ за вас. Първо, хранителният ви режим трябва да е съобразен с вас. В противен случай, след като сте свършили с спазването му, може да се получи йо-йо ефект и да качите даже повече, отколкото сте успели да отслабнете. Например, ако големите вечери са обичайни за семейството ви, вашите любими хора могат да ви упрекнат, че не се храните с тях. Това води до чувство на вина и лишения, което скоро може да повлияе на желанието ви за отслабване. Решение. Диетата трябва да се спазва в дългосрочен план и трябва да е съобразена с вашия вкус, а не да ви лишава от всичко. Семейната вечеря е нещо много хубаво, от което не е нужно да се лишавате, а просто трябва да я сготвите по-здравословно. Нека всички подобрят здравето си, докато вие отслабвате. В края на краищата диетолозите са на мнение, че броят калории и правилният ритъм на хранене, често и по-малко, остават най-важните фактори за загуба на тегло. За съжаление, нездравословната храна си остава най-евтина. Всяка програма за отслабване, независимо дали е с домашно приготвена храна или с повече консумация на пилешко месо, например в диетата на Дюкан, може да наруши семейния бюджет. Ако диетата е зеленчукова, разходите пък са по-големи, отколкото да консумирате сандвич. Решение. Здравословният начин на хранене е най-важната инвестиция, защото влагате във вашето здраве. Непълноценното хранене води до здравословни проблеми, заради които се налага да ходите по лекари или пък по-лошо, да се стигне до хоспитализация. А всички знаем, че така плащаме 2 пъти. Веднъж за всички храни и боклуци, които консумираме, а по-късно и всички медицински сметки. Трето, всеки човек има различни предпочитания, особено като говорим за храна. Ето защо е важно да изберете програмата си за отслабване, така че да отговаря на вашите хранителни навици. Естествено, един вегетарианец няма да се справи добре на диетата Аткинс, а пък едно момиче, което обича хамбургери и картофки, ще е недоволно да вечеря салата цяла седмица. Ако се откажете от любимите си храни, може по-трудно да спазите до края избраната от вас диета. Решението на този проблем е следното. При избора на програма за отслабване, всеки трябва да прецени реално хранителните си нужди и навици и да изгради план за диета спрямо тях. Тези, които обичат тестени изделия, може да разгледат диети с ниско съдържание на въглехидрати. По този начин е по-вероятно да се придържате спокойно към диетата си. Така може да свалите по-бавно излишните килограми, но и да ги задържите след това. Защото след като спрете хранителния режим, ще продължите да ядете подобни храни, което е много важно, за да не качите пак свалените с толкова усилия килограми. Четвърто, някои програми за отслабване са известни със своите членове, които споделят и се подкрепят един друг. Надяваме се в най-скоро време да е готов нашия форум, в който ще можете да споделите резултатите си, независимо коя диета сте избрали да спазвате. Знаем, че има и хора, които предпочитат да спазват хранителен режим, без да го обсъждат, което в никакъв случай не е грешно. Въпрос на избор. Независимо от кой тип сте, е важно да знаете, че всяка диета трябва да е индивидуална и да бъде разработена специално за вас. Решението на този проблем е следното. Ние залагаме на здравия разум и ви съветваме да спазвате диети, които гарантират достатъчен прием на калории, около 1600 до 2000, и предлагат балансиран избор на здравословни храни. Така не се лишавате от необходимите витамини и минерали. Важно е да е съобразена с вашето телосложение и ритъма ви на живот. Храната в диетата трябва да ви доставя удоволствие, а не чувство за задължение. Абсолютно всяка една диета, която сте избрали да спазвате, ще бъде по-резултатна с лека тренировка, когато сте свободни. Последните изследвания показват, че препоръките за най-малко 20 минути упражнения 3 пъти седмично дават добри резултати.
Добре е също да спортувате, даже и по 5 минути всеки ден, защото това подобрява метаболизма, здравето и тонуса ви. Решение: няма нужда да вдигате летвата твърде високо. Няколко коремни преси или танцови движения дневно са по-добре от 2 часа тренировка веднъж седмично. Можете да започнете с разходки по 5 минути на ден, като следващия ден добавите по минутка. Радвам се, че бяхте с нас и ви желая лека нощ!